Здравейте, аз съм Ленко, вие сте с канала Fishing Zone и днес с Цецко откриваме риболовната година. Здравейте. Ти всъщност не откри. Аз открих вече как. Да. Ще ловим кефали, миналата година по това време същото правихме. Просто ще ловим кефали. Ама няма. Няма, да. Доста тегав риболов, от около 2 часа сме на реката и до момента... Два кефала, ти и аз да. Една черна перка. Два кефала, една черна перка. Не съм много труден риболов, но сега ще сменим участъка на реката. Се да кажеш тук. Трябва да има. Драл си ги скоро време. И тук ден с ден няма, нали знаеш, да. Мога да съм убил преди два дена, ама днеска. Преди два дена Цецко тук по тези места е правил страшен риболов, но днеска просто няма риби, затова отиваме да ги търсим по други места. А вие се абонирайте с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. И също така съм много благодарен, защото по този начин не подкрепяте в развитието на канала. Пожелавам ви приятно гледане. Ей, имах калвани. А е тука, точно където си ти. Да. Само че нали от горната страна, ще как ми издръпна ларвичката. Е тук отгоре. Хвърлям буквално в ръба на коните. Да. Ама на свечеряване. И един след друг излизаха. И точно го изтича под клона. Уху. Бре. Браво. Много бурбен до човек. Много се дърпат, нали? Да, бе. Много се дърпат, да. Първи спортен. Я го видим. Супер. Той е хубав много. Супер, бе, да. То е добре, бе. Ще има сигурно 200 грама. 3 санти всякак. Стойде, стойде. Хоп, ай бре. Обаче иска, знаеш какво ми направи впечатление на тосоли, преди като съм бил? Трябва да сме от долната страна. От долната и иска тежка глава да му смъкнеш долу. Водиш ли му го отгоре? Не. Да. Пропада ли? Не. Иска си да му е долу. Не да, пак никъде сме отгоре, течението вдига това и... Те там просто явно са налягали във водораслите някъде. Скрити са, не са виждате те отгоре. Его. Браво. Значи поведах я равномерно. И спря. Видял как тръгнах в момента, който я спрях и излезе. И той пак какъв хубав. Същия близнак. И гледай го. Той добре е взял, бе. Даже как съм го фанал това, виж. Отвън? От външна страна чело да бутне. Бъркам хърлите. Брат, там играят риби. Виж какво става. То там има много оклей по принцип. И то той шала. Ели такива кръгови да прави оклея. Оп, ей го, ей го. Следи. Ай, вземи го. Тръгна ли ти? Да. Аре, бе. Еми на средата на реката и се отказа. Оп. Не съм много активен, защото направи клиент цопва при мамката, отива и обръща. Да. Не е някой път като цопнете в плюк да отиде да вземи веднага да я глътне. А, връщат се и са боят нетелни. Или пък примерно дори и да продължи да я следи, такъв оглежда от ляво от дясно и се връща. Да? Да. Той правят. Древича ковача. Бройка. При Парейшо. От всякър. О, черна пирка. Как ма натреси, брат? Виж, в устата. Да, бе. Ма натреси като това. Чай, това снимам с това. Първата черна пирка на спини. Яма снимай. Той е тук и Саша изплетне. Не, аз тук не мога да мина от. Не. Абсурд да мина там. Чай, че аз намокрих кръста. И какво правим сега? И по принцип, е тук малко плитко ставаше, сега, ама къде беше? По средата не е по-плитко. Не. А? Не. Сигурен? Да. Не, брат, няма как да минава тук, ти си по-висок от мен. Те сега идвам. Тук си има такива по 25 санта. Няколко. Да, бе, педарки и нещата да взимат. Да. Пак до него. Отваря остата и не. Да. Такъв, този даже беше над 25, 27-8. Чакай, сега ще се помоча. Сега ще го фана. Следи. Топа стърва да ще го фаниш по-лесно. Брат, завърта се, следи го. Его сега още един отива.
Отива само, глежда го ляво, дясно. Ари бе, ари бе. Бързата му. Обързи я, в средата на бързи. Стига бе. Да. Нямам думи. Гиди го. Средата в бързи я. Еми. Е, тук е бързото. Е, там. Е, шо? Да. Ага. Е, това е добро попадение. Е, това е добро попадение. Good size. Ооо. Колко добре. Браво. Оп, оп. А, тук ли си? Ай, клинче. Ко става, бе? Фанах, бе. А? Хванах, хванах. Опа. Добър ли? 40 санти. 40 ли? Да. Как 40? По-много 40. Иве. О, браво. Добър е. Браво. Виж, устата му е пълна с някаква чернилка. Давай. Давай, гледай, много странно. Все едно яде водорасли. И ти ням. Ай, стига, бе. Няма правена снимка тук. Браво, бе. Хубава риба. Това е суперска. Ети хора. Много са борбени, нали? Мерси. Ми първоначално тръгна много силно и даже мислех, че е по-голям. Обаче, виж го, ние чак толкова си. Но на фона, на което се случва днеска. Вече сме в късния следобед, 2:30. Не тези капини, като ги видя и ми става лошо. На цицо става лошо, като и капините. Тегало, тегало много. Е сега, аз лично 4 часа не бях виждал риба, фанах една около 4 см. Ама... не успя да ми върне много усмивката на лицето. Как пак е нещо? Аз фанах една 25. Ети, тази черна перка избиривата не скъсна. Тя може колко за няколко това. Сега, може би, ще се върнем към място, на което стартирахме с риболова. И там нямаше много риби, но евентуално някои от тези, които видяхме, може пък сега над вечер да излезе на заход нещо да се случи. Ги мразя. Ако не ма е дупнало, ето ясна. Е го закачи, ма. Дърпа, бе. Чук, бе. Чек. Стой, ще го хвана назад. Тези, що ги мразя. Късаха ми дрехите, брат. Пас. И хубав дълъг участък минахме от тези там. Дай там. Да. Общо взето. Успешно за днес се либрата на ларва в размер 45 мм. Иначе общо взето тъканите, които използваме, са традиционните. Виждали сте ги в други видеа за риболов на кефал. Даже това си е пастърва вейца, която използвам за кефалове. Супер! Влакно 0.4 по японска номерация и 4 карбон 0.17 мм като повод. Може би това не изиграва още чега. Ако бяхме с тънките повод, щяхме да хванем някой риба. Реката е много ниска, много бистра. А цецо ги дере с саджиста. Само с машинката. Харесваш ли се вайчката? Ще ли риба до него, фащаме да прибамката. Ти с колко с 0.4 ли си? 0.4. 4 нишковото. Също като твой. Много съм доволен. Супер и 4 либри фур. Да има повече запас. Едно към едно. И обаче... Да. По принцип за този риболов, където очакваме хубави риби понад 50 см. Особено покрай по-трудни места за изважен, където не може да се пусне рибата да ходи където иска. По-дебилия фурокарбон е по-добър вариант, но за дни като този, когато рибите са много капризни, говорим за масовите рибки, които са в порядка на 25 до около 30 см, по-тънкия фурокарбон, може би, но не може би, доказвало се из времето, че по-тънката линия лови риби. Най-вероятно ще да фаним повече риби, да, ама... Аз след малко ще ви покажа и как си монтирам примамката на кука с джиглава. И вземам ето е тази джиглава. Айди де. Хоп. Тази е с тегло 1 грам.
Така, вземем една джигова. Ето тук, виждате, има една финна телчица, която реално държи контра. И какво правим? Сега ще монтирам една ларва 45, само че в ето такъв цвят, за да може да видите реално. За да може да видите, тъй като контрастира повече и се вижда по-добре. И какво правя? Последния начин. Примервам къде трябва да ми излезе куката. В случаято тук. И продуптвам малко повече, да излезе малко по-надолу. За да може да скрием главата в самата примамка. Дупчим, дупчим, дупчим. И излиза тук. Сега, ако искаме примамката да бъде по-ето този вид, ако искаме примамката да изглежда ето така завършен вид, когато е скрита главата, трябва да продупчим още малко по-назад, да се получи ето такъв ъгъл. След което хващам ето тук силикона и го изтеглям. Хоп! Като скривам главата тук и вижте как се получава, че ушенцето на джиговата излиза високо горе, все още силиконът не е скъсан. И следващата стъпка е най-елементарната, да се сложи карабинката, като се прокъса тънкия слой силикон, който останал. И ето така, имаме вече един завършен вид на примамката, готова за употреба. Видях го, че го проследим, го пуснах до дъното, от дъното го взе, като костърче. Ей го, байклян. То не е лъжо, бе. Не е лъжо. 30 санта, 30 и малко. Не, ми, на този ден си много добре. Знаеш какъв живов, бе? Виж го, не се спира, да. Излагах го, брат. И знаеш къде? Точно тет минават водорастите, точно на ръба. На ръба на водорастите. На ръба на водорастите. Иначе минили малко пред водорастите. Не. На кой цвят го фана? На кафявичкото е, 38 цвят. Mm-hmm. Ларвичката е. Сега да ги пробвам с бялото. Да смука сега както е. Оп, оп, оп. Ай, сте сме мъчени. Пощо е го да расти. Охо-хо. Айди, батко. Ех! О-хо-хо! Ех-хе! Това е по-добър. И как натиска, братче? О, толка тия сутрешниче. Да. Обаче взема на проводка, бе. Не вземате и на... Ей, уж. Взема така проводка насечена. Ех, айде бе, откачай се. Айде бегай. Вече сме към края на деня и слагаме край на рибола. Вечерна активност нямаше. Като цяло приложихме абсолютно всичко, което знаем за този риболов. Все успешни тактики, правили сме много хубави риболови, но не може всеки път да е мръсна разбивация, да се ловят по много риби и големи риби. Ако искате да гледате още видеа за риболов на кифал, ето тук сега ще излязат две такива от миналата година по това време. И ако не сте абонати, може да се абонирате с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. Между другото, за първи път уведи с новата ми макара HD6 в размер 1000 и както виждате, справя се чудесно. Реди добре, авансът е пресизен, не обжах да напъна с някаква голяма риба, но наистина съм очарован и мисля, че пасва идеално на тази въдица. И като цяло с нея мисля да ловя сега кифали и пастърви. Чао! И ще се видим в следващото видео.